Здравейте! Днес за първи път ще натигна завесата и ще ви покажа едно от трите най-прости съоръжения, работещи по КВТ технология. Съоръженията, които ще ви покажа в 3D анимация, са за да може да обясним принципите на КВТ технологията. Те не са точно копия на реални съоръжения, проектирани от КВТ. Макар и с лесна конструкция, това съоръжение може да подсигури постоянна мощност при ниски скорости на вятъра и е далеч по-ефективно и по-малко по размери от пропелер, работещ при ниски скорости от 6 до 8 метра в секунда, каквато е средната скорост в континентална Европа. КВТ ви показва две съоръжения, подходящи за ефективно захващане на механическата мощност от вятъра, с възможност за регулиране на ефективната площ на захващане на енергията от вятъра, с което се регулира и захващаната мощност. Ако едно такова съоръжение се направи огромно с радиус 50 метра, то ще захване огромна мощност и огромен въртящ момент в неговата ос, но с ниски обороти. Няма такова съоръжение, което може да преобразува такъв въртящ момент и да вдигне оборотите до необходимите 1500 оборота в минута, за да може електрическият генератор да превърне тази мощност в електрическа и да е с променлив коефициент. Затова КВТ се е спряла на редукция в флуида, за което ще използваме готов ветрогенератор с стационарна перка. Съвременната вятърна енергия може да проектира ветрогенератор с стационарна перка, за кратко ВГСП, която при дадена скорост на вятъра, преобразуването на захваната енергия от нея да е оптимално. КВТ ще се опита да направи така, че тази да подсигури постоянна скорост на вятъра, преминаващ през готовия вятърен генератор стационарна перка ВГСП. Под стационарна перка е тази, която не се регулира ъгъла на атака на вятъра. Ако поставим регулируемия аксиален генератор, разработен от КВТ на вятъра, когато вятъра е силен, съоръжението събира перките си и по този начин намалява ефективната захваната площ и крилата преминават през по-малко обем, което води до по-малка захваната мощност. Когато скоростта на вятъра намалее, съоръжението разтваря перките си, с което захваща по-голям периметър площ и възстановява въртящия момент, но за съжаление оборотите падат. КВТ е намерила друг подход за решаването на този проблем, както се вижда на 3D изображението. Тя захваща трите електрически генератора с статична перка ВГСП за крилата на аксиалния генератор, така че се увеличава радиусът на обикаляне на тези устройства с разтварянето на перките на аксиалния генератор и по този начин увеличава пътя на една обиколка или периферната им скорост. Тъй като обиколката е равна на 2 пъти π по r, при по-голям радиус по-голяма обиколка, оттам и по-голяма периферна скорост, защото скоростта е равна на обиколката делено на времето за една обиколка. Така КВТ подсигурява постоянен поток през готовия вятърен генератор с стационарна перка ВГСП и по този начин постоянна изходна мощност при оптимален режим на преобразуване. Захващащото устройство може да регулира в пъти активната площ и затова съоръженията по КВТ дават постоянна мощност в широк спектър от скорости на вятъра. Защо КВТ е избрала регулируем аксиален генератор за захващащо съоръжение? Защото захващането на вятър изисква здраво устройство, а при аксиалния генератор има няколко точки на захващане на крилата, докато пропелер има само една към оста но той пък е идеален за съгласуващо устройство към електрическия генератор, защото подсигурява добра редукция. Така КВТ постига показатели, за които пропелерите могат само да мечтаят. КВТ е невероятно съчетание на гениални подходи, инженерна мисъл и човешка фантазия на нормални хора, за да докажем, че науката не винаги е плод на много пари. Тя може да се създава от обикновени хора с обикновени възможности.